На 2 април започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Добър вечер, уважаеми зрители! В началото нека видим акцентите от днешния ден. В неделя гласуваме в 253 избирателни секции. Хората под карантина няма да имат право на вод, обяви районната избирателна комисия в Видин. 9 детски градини във Видин в понеделник няма да работят заради изборите. Общински екипи благоустрояват детските площадки. 253 секции са разкрити във Видинска област за предстоящите парламентарни избори в неделя. Това обяви на брифинг днес районната избирателна комисия. В 129 секции ще има възможност за машинно гласуване, а подвижна урна е предвидена и за COVID-отделението на Видинската болница. 12 от всичките 253 изборни секции са подвижни. Две от тях са в домовете за хора с увреждания, в селата Гара Орешец и Извор, а други две са обособени във Видинската болница Света Петка за нейните пациенти. 253 избирателни секции са открити на територията на област Видин, в това число 12 подвижни секции, две секции в домове за настаняване на лица с физически увреждания в община Димово и две секции в многопрофилна болница за активно лечение Света Петка АД, град Видин, едната от които, за съжаление, в COVID-отделението. Там в момента има 40, към вчерашна дата бяха 41 човека на лечение. И съгласно изискванията на изборното законодателство, трябваше да се открие избирателна секция. Листата в региона, поставени под карантина заради коронавируса, няма да могат да гласуват на тези избори, защото нито една община не е събрала изискуемия от закона минимум от 10 заявления, за да бъде разкрита подвижна избирателна секция. За съжаление, наистина активността им при подаване на заявления за да могат да се съберат необходимия брой от 10 човека и респективно да се открие подвижен СИК за гласуване на лица с карантина, от тяхна страна е била твърде ниска, въпреки че процедурата е много облекчена и те можеха да заявят това по имейл дори на съответната община. За община Видин, доколкото знам, 7 са лицата, които са подали заявление. За нашата област ще бъдат осигурени 129 машини. Те са предназначени само за изборни секции, в които има над 300 избиратели. По тази причина в общините Бойница и Чупрене няма да има машинно гласуване. Машинно гласуване, както няколко пъти вече уточняваме, няма да има в тези секции, които са под 300 избиратели по предварителен избирателен списък. Тоест всички избирателни секции, с които са над 300 избиратели, ще имат машина. До 299 избиратели нямат машина. Машините са 129 броя и вече са натоварени и пътуват от София към Видин. След приключване на изборния ден, бюлетините и протоколите от всички секции в региона ще бъдат приемани в спортната зала във Видин заради спазването на противоепидемичните мерки. Във връзка с, пак казвам, изискването на Министерството на здравеопазването и необходимостта от осигуряване на отстояния, сме ангажирали спортна зала Видин, където ще се приемат протоколите. Оттам идвам в момента, затова се наложи да се забавя няколко минути, за което ви благодаря. В момента там колегите правят така подредбата на бюрата и масите, столовете, където ще се приемат секционни протоколи, че да се осигури минимум 1,5 метра между членовете на всяка секция. А относно там са подготвени приемната, която е в спортната зала, където ще бъде обособена чакалня, пак със спазване на отстояние между положените пейки. Част от хората ще могат да изчакат вътре в самата спортна зала. Предстои да вземем решение за одобряване на организационен план за всички избирателни секции за цялата област. В няколко изборни секции е заявено провеждането на паралелно преброяване или така наречения екзит пол. Във Видин това са 38-ма и 88-ма секция.
В самия изборен ден на интернет сайта на районната избирателна комисия периодично ще бъде публикувана информация за избирателната активност и протичането на вота. Община Видин ще осигури превоз на членовете на секционните избирателни комисии до населените места в изборния ден. Подробно разписание на маршрутите и обслужващите ги превозни средства е качено в електронната страница на Община Видин. Със заповед на кмета Цветан Ценков са определени 8 маршрута, от които ще могат да се възползват жителите на Видин, които са членове на секционна избирателна комисия в друго населено място. Часът на тръгване е съобразен с този, в който отварят изборните секции. Колегите са свършили много добре работата, вече сме готови с лъчовете, организиране и транспорта, който трябва да извози след приключване на изборния ден членовете на секционните комисии. Също така общинската администрация е погрижила и осигурява транспорт сутринта на 4-ти на членовете на СИК, които са извън територията на град Видин. Така че те ще бъдат извозени. Мисля, че така доста добра организация сме създали и така искам да благодаря на колегите от общинската администрация, които са ангажирани пряко с осигуряване на техническата подготовка за изборите, тъй като според мен към днешна дата организацията е изключително добра. Автобусите ще потеглят от паркинга на общината в 6 часа. Маршрут 1 включва град Дунавци, както и селата Търняне, Синаговци, Ботево и Цар Симеоново. Втори маршрут обхваща селата Жеглица, Ивановци, Гайтанци и Въртуп. В трети маршрут са включени населените места Новоселци, Бела Рада, Войница, Слана Бара и Буковец. Четвъртият маршрут включва селата Акациево, Рубци, Генерал Мариново, Пешаково, Дружба и Каленик. Населените места Иново, Майоро Зуново и Динковица са в маршрут номер 5. В шести маршрут попадат селата Градец, Плакудер и Долни Бушняк. Покрайна, Антимово, Котово и Капитановци са в маршрут номер 7, а в осми Сванотрън, Кошава и Гомотарци. Тъй като има заявена необходимост от граждани, в изборния ден ще бъде осигурен превоз и по още един маршрут от село Синаговци и град Дунавци до Видин. Този автобус ще тръгне от площада на Синаговци в 6 часа и 20 минути. С заповед на кмета на община Видин Цветан Ценков на 3 и 4 април се забранява продажбата, сервирането и употребата на алкохол. Заповедта е част от мерките, свързани с провеждането на парламентарните избори. Във връзка с предстоящите избори за Народно събрание, кметът на общината Цветан Ценков издаде заповед, с която се забранява продажбата, сервирането и употребата на алкохолни напитки в изборните помещения и непосредствено прилежащите им територии, в магазини и други търговски обекти, продажбата и сервирането им в заведения за хранене и развлечение и други обществени места на територията на община Видин. Заповедта важи за времето от 19 часа утре, 3 април, до 21 часа на 4 април. Изключение се прави единствено за заведенията, в които ще се проведат предварително организирани семейни тържества и обредни ритуали, като сватби, кръщенета, тъжни обреди. През съботния и неделния ден също така не се разрешава организирането на масови мероприятия, които могат да създадат предпоставки за нарушаване на обществения ред. При констатиране случай на неспазване на изброените мерки, ще бъдат съставени актове по реда на Закона за административните нарушения и наказания, съобщават още от пресцентъра на Общинската администрация. Детските градини във Видин, в които има изборни секции, ще започнат работа не в понеделника, във вторник. Решението е взето с оглед на епидемичната обстановка в областта. Детските заведения в община Видин, в които има избирателни секции, ще започнат работа на 6 вместо на 5 април. Такова решение е взел областният кризисен щаб за оценка на риска, след като община Видин е изпратила писмо до неговия председател Момчил Станков с молба
детските заведения, в които са разположени изборни секции, да не работят в деня след провеждането на изборите за народни представители. Идеята е да бъде направена пълна дезинфекция в сградите и да бъдат осигурени безопасни условия за децата, съобщават от пресцентъра на община Видин. Секционни избирателни комисии ще бъдат разположени в 9 сгради, в които се помещават детски градини и техните филиали. Това са детска градина Славейче и нейния филиал Радост, детска градина Русалка с филиал Здравец, както и детско заведение Зорница и филиалът към него Щастливо детство. Понеделник ще бъде неприсъствен ден и за мълчуганите от детска градина Синчец с филиал Вида, както и за детска градина Арабела с филиал Незабравка. Решението е взето с оглед на епидемичната обстановка в областта, удължената до 30 април извънредна епидемична обстановка в страната, както и очакваното струпване на голям брой хора в изборните секции, разположени в детските градини на територията на общината, което е потенциален риск от заразяване и разпространение на COVID-19. Останалите детски градини, в които няма избирателни секции, ще отворят врати на 5 април, съобразно заповедта на здравния министър. Община Видин започна да благоустроява детските площадки във Видин. Счупените люлки се подменят, а повредени съоръжения се отремонтират. Продължава и работата в парк Владики на Бахча. Очаква се още в понеделник видинчани да могат да се любуват на обновения вид на парка. След направен оглед на състоянието на детските площадки във Видин от Общинското предприятие Чистота, озеленяване и благоустройство, започнаха да поставят нови люлки на мястото на счупените. До сега това е направено на три места – в край Дунавския парк, до бившата поликлиника и на площад Ташкюприя. Дейностите продължават, като се ремонтират и други счупени съоръжения, за да се осигурят безопасни условия за игра на децата. В момента подменяме всички счупени люлки в града. Сменихме люлките в поликлиниката, сменихме люлките в Градунавския парк и продължаваме с всички счупени люлки, които ги имаме в града. Отремонтираме и счупените съоръжения, които са, защото трябва малките деца да си играят в града и трябва да има благоприятни условия за тях. Около детските площадки, където има по-буйна растителност, тя се разрежда и оформя, а пространството се почиства. Там, където имаме по-буйна растителност около детските площадки, я премахваме, защото първо събира комари, второ не е окей, да образуват се и микросметища под самата растителност и за това я оправяме и не. Не спира и работата в парк Владики на Бахча. Там се извозват старата шума и клоните, останали след кастренето на дървета и храсти. Дейностите там трябва да приключат до понеделник, когато хората ще могат да се любуват на облагороденото парково пространство. Там ще бъдат поставени нови пейки, а повредените скамейки на територията на целия град ще бъдат подменени. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. В неделя гласуваме в 253 избирателни секции. Хората под карантина няма да имат право на вод, обяви районната избирателна комисия във Видин. 9 детски градини във Видин в понеделник няма да работят заради изборите. Общински екипи благоустрояват детските площадки. Така видяхме новините в петък, 2 април. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. Не пропускайте от 21 часа и 15 минути предизборните ни студия с участието на кандидатите за народни представители Станислав Анастасов, Русица Кирова и Филип Попов, както и професор Радослав Гайдарски, член на изпълнителното бюро на БСП. Гледайте и извънредната и новинарска емисия в изборния ден. От дежурният екип и от мен Красимира Кръстева. Хубава вечер!